На ляво почва, десен крак излиза. 1, 2, 3. Хващаме пръчките на антена, въртим с 3 стъпки. 1, 2, ляв на полза. 1, 2, 3. 3 стъпки. 1, 2, 3. Десен излиза за 60. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. И сега въртенето на слънце. Първа точка. Вертикална. Хоризонтална. Вертикална. Хоризонтална. Само това въртение. Вертикална. Тава назад хвърля. Нагоре хвърля. Хоп. Лявото хвърля натам. Хоп. Ако правим поредност, няколко такива въртения, всяко едно все едно почва наново. Началото трябва да е сигурно. Пак, началото да е сигурно. Началото да е сигурно. Началото. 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 Това нали са упражнения. В танца точно това го нямаме, такава поредност, но ако си упражнявате слънцата.